Така. Ще трябва да правя това. Страхотен паса. Питър Крауч. Браво на Миньоле. След това Хосен Енрике. Успя добре. Кутиньо. Хендерсън. За Борини. Това е контратака. Това бил Борини за саметия сил. Но за Борини. Борини се забави, но все пак атаката продължава. Саметия сил беше в засада. Ето. Вижте само каква са стана. Въпрос. Така. Това където бъгна там. И не видяхте смяната. Знаете коя е. Стърич излиза, Борини влиза на него място. Ето Сайн Терингтън. Стопката, браво брат. Обаче на Мартин Шкъртъл, че върне за Симон Миньоле. Той изчиства напред. Шоукрофт. Сток се озова стопката. Той за Питърс. Страхотен пас на Лагер. Се даде. Борини. Хендерсън. Ясил. Хът успя да вземе, но си мисля, че трябваше има нарушение. Ензонзи. Шоукрофт. Адам. Крауч. Браун Шкъртъл. Ясил страхотен начин успя минно Уилкинсън. Просто взе топката. За това Глен Джонсън. За саметия сил. Браун Ясил. Удар на Ясил. Право в Ензонзи, след това Хендерсън. Право в ръцете на Сьоренсен. Така. Питър Крауч с лош пас. Марко Верати. Адам взема. Но Лагер успя и това кратна среща. Победа на Ливърпул над Сток Сити с 1-0. Голът на Даниел Стърич се оказа много важен. Ето го и гол. Хубав гол. Така. Ето и малко статистика. 8 на 1 се удари, 4 на 1 в чертата. 51-40. Дедведен топката в полза на Ливърпул и 5-0 корнера в полза на Ливърпул. Така, сега ще ви кажа всички резултати. Така, ето ги тях. Арсенал, Астън Вила 4-0, Челси 3-0, Кристал Палас, Тотнъм 0-0, Норич Евертън 1-1, Съндърланд Фулъм 2-2, Уест Бромич Албион Саутхемптън 1-1, Уест Хем Кардиф 4-1, Манчестър Сити Нюкасъл 3-1, Суонси Сити Манчестър Юнайтед 0-1 и Ливърпул Сток Сити 1-0. Така до следващия път, където Астън Вила ни посрещна Вила Парк и до тогава.